Родени да тичат е приключенски епос, изпълнен с невероятни герои, смазващи атлетически постижения и най-вече с вдъхновение. Дугъл търси отговорите на въпросите: как и защо е еволюирало човешкото тяло през годините, кои особености на анатомията ни определят високата ни издръжливост. Ще прочетете за индианците от племето Тараомара. Те практикуват техники, които им позволяват да пробягват на няколко стотин мили без почивка и да надбягат всеки, било то Елен или Олимпийски маратонец, като в същото време изпитват удоволствие от всяка крачка. За Тара Омара маратонското бягане е купон. Кристофър Макдугъл отвежда няколко професионални бегачи на дълго разстояние в планините на Мексико, за да се срещнат и да тичат заедно с Тара Омара. И това ни го споделя между страниците. В книгата ще се насладите на невероятни истории, сериозни изследвания и теории. Родени да тичат е между пътепис, репортаж и приключенски епос с автобиографични елементи.